бяхме събрали на вилата на баба ми. И след като над 40 грама кокаин изчезнаха 5 човека за минимално време, денонощно не беше свършило. Кокаина е най-лесно пристрастяващото се нещо. Аз съм по-пристрастен към балоните с райски газ. Вследствие обаче почваме да мешаме марихуана и бира и алкохол. Витамини, LSD, пико, кокаин, екстази, крек също. Тогава беше пикът ми, когато реших, че ще самоизолирам. Прекарах с няколко килограма от моят любим наркотик. Няколко килограма? Няколко килограма. 3-4. Днескашното видео ще е доста по-различно от това, което сте свикнали. Това е Пацо. Да, не. Пламен. Ние го наричаме Пацо. Който няма преса. Който няма преса, да. Пацо преди известно време започна да ползва услугите на моите оператори. И ние с него така запознахме. Всъщност, първият път, когато се видяхме с теб, разказа ни твоята история. Ние останахме тотално шокирани от това, което чухме. Не мисля, че никой от нас тогава беше чувал нещо подобно, някога. Няма да изпадаме в детайли какво що е, защото не е за пред камера. Съвсем искрено ви го казвам това. Като някой, който, честно ви казвам, наистина съм качвал много скандални неща в социалните мрежи, това няма как да го качим. Просто няма как. Наистина толкова е зле. То не е за хваляне по принцип. Именно заради това няма и да го, да, да го промотираме. Пламен е бил зависим в продължение на колко години? 20 алкохол, 17 кокаин, над 9 хазарт, като последните 9 години са и трите неща, полизависимост се нарича. И ти след 20 години употреба успяваш, няма да кажа пребориш тази зависимост, защото ти си против това, колкото знам. Да, веднъж зависим човек и до края на живота си зависим. Зависим човек означава човек, който е придобил тази болест зависимост, няма право до края на живота си, ако иска да бъде добре, да употребява. Било то алкохол, всяка вид наркотици и също така и да играе хазартни игри. Има право да прави всичко друго, каквото си пожелае. Но няма право да прави тези три неща. Има и едни детайли, такива, които са по-тънки. Не е хубаво да има зависимо поведение, т.е. да се държи и да се събира на същите места, на които е бил преди, когато е бил в употреба. Веднъж станеш зависим, единственият ти шанс да се оправиш е изцяло да се промениш като човек, да полагаш всеки ден труд, нов и нов и нов. Всяка сутрин брояче се анулира. Това е. Да си зависим човек. Последна вметка, другото е употребяващ. Защото във видеята много често казвам, зависим съм, да, зависим съм до края на живота, но не употребявам и съм против всякакъв тип употреба. И т.е. ти започва да се бориш това, изкарваш колко време чист преди да стартираш това, за което ще говорим след малко, да? Близо 3 години бях. 3 години? Да. И след 3 години ти решаваш иска да помагаш на други хора да направят същото? Да. Дойде момент в живота ми, в който аз вече усетих, че трябва да направя нещо свое. Не да работя за някой, за нещо, без да има нещо лошо в това, нали, да работим за хора. Имах нужда да направя нещо свое. Де факто на 37 навършени години, с 20 изгубени в живота си, имах крещяща нужда да сътворя нещо. Обърнах се назад, погледнах си CV-то. Просто нямаше никъде къде да пипна, нито бях добър бизнесмен, нито съм професионален спортист, нито съм счетоводител, нито имам образование, нищо. Кое е най-доброто, на което съм бил способен? Да бъда употребяващ, да бъда наркоман, да бъда зависим. След което, тъй като моята употреба е много дълга и рядко хора се връщат след такава употреба, си дадах сметка, че съм добър в това да се свързвам с хората. Добър съм да бъда директен, по някой път арогантен, да навлизам в личното ти пространство. Виждам съм още по време на употребата ми, че имам влияние. Казвали са ми го и хора. След като преминах към своята рехабилитация, по време още на моето лечение, усетих, че имам отново влияние върху хората, само че този път вече положително. И оттам казах, ще пробвам. А и моя мечта беше да го направя по един различен начин от това, което аз бях получил като рехабилитация. Сега Пацо ще ни покаже какво... То всъщност какво се води? Какво успях да сгуба ли? Да, какво успя да сгубиш, да. Терапевтична общност. За мен това е терапевтична общност. Това, след малко в което ще влезем, е така наречената защитена зона. Зона, в която няма никакви опиати, алкохоли, няма никакви психоактивни вещества. Тук всички сме еднакви. Включително и аз, който съм собственик и основател. През всеки един от екипа, с изключение на две прекрасни дами, които са професионални терапевтки, които не са имали досег с каквато и да било употреба, но без тях нямаше да е същото. Всички сме еднакви.
всички се наричаме зависими и възстановяващи се. Всички сме с една кауза, с една борба. Имаме нещо като призив, който искам да направя е за всички хора, които са в моето положение. Най-важното нещо, което е да не забравят откъде са тръгнали, да не забравят, че титулата, тази диагноза зависимост може да бъде титул. Тя е титул на човек, който е имал огромен проблем с това нещо, ще я носи до края на живота и това не бива да бъде някакъв повод за самосъжаление, ми напротив. Това е повод ти да израстваш всеки ден, да се променя всеки ден. А имайте предвид, че няма невъзграден труд. Единствената болест, която те кара всеки ден да се развиваш, защото ако спреш да се развиваш, ако спреш да работиш, ти се връщаш към употреба. Върнеш ли се към употреба, ти умираш. Това е болест, която е благословия за мен. Аз никога не съм имал в живота си нещо друго, което да ме кара всеки ден да ставам и да постигам нещо ново, да виждам докъде мога да стигна. Както казах, Пацо ще ни разведе вътре. След това ще заснемем нещо като интервюта с някои от хората, които са тука. Като ще трябва да запазим тяхната самоличност, имайте го в предвид. Но мисля, че това, което ще чуете, определено ще ви накара да се замислите, така да го кажем. Би трябвало да въздейства. Да. И всъщност това видео няма да има спонсор, просто няма как да сложа реклама тук. Така че който иска да подкрепи канала, всичките спонсори ще са отдолу. Айде влизаме. Тук винаги е заключено. Заповядайте. Тук първото след входа е нашия импровизиран фитнес. А добре, защо фитнес зал? Спорт е една от най готините и градивни неща за сваляне на напрежението, стрес, мъка, болка, душевна. Когато психиката е натоварена, натовари физиката и психиката ще оздравее. А хората задължени ли са да тренират? До някаква степен. Доколкото могат да издържат със задължени, оттам насетне вече другото е пожелание. Въпреки, че имам един от колегите ми, който редовно ги изпъва до Алеко. А тук сме от 18 годишни до 50. Не само, че го направиха, ами се вижда как почнаха да вярват в себе си повече в самия процес, самата терапия. Тоест физическото натоварване и преодоляването на физическите бариери, които са всъщност психически, им помогнаха и в терапията. Те имат определени неща, които трябва да спазват ден за ден. Нали така, има определени правила на къщата. График. Да. Имаме график. И графиците са укачени по стените в къщата. Всякъде по стените, но те много бързо ги научават наизуст, защото от един момент нататък, ако не ги спазват и получават така наречените последващи действия. Още преди досека с употребата, качеството на живот е влошено. Предварително. Според зависи в каква среда си израснал, в какво семейство, нали. Без естествено това да е някаква препратка като обвинение към когото и да било. И се започва от най-малкото, от най-естествените навици. Самата рутина е едно от нещата, с което всеки един зависим не може да се справи. И всъщност, аз вече съм бил вътре, цяла енергията в къщата е много странна, аз го казах това и на Пламен. Просто никога не съм бил на такова място, честно ви казвам. Ай да влизаме. Сега, като казваш, нали, влизаме в къщата, първото нещо, което виждаме е тази икона. Да, тя е позиционирана точно срещу входа. Да, която ми подари изключително ценен и скъп за мен човек. Датата, на която аз постъпвам на лечение е 8 ноември, което е празника на Архангел Михаил. Как се случва това? В момента, в който аз виждам, че наистина трябва да направя нещо за живота си, защото най-вероятно моята майка наистина буквално щеше да умре. От изтощение, мъката и нервите и всичко, което бях причинил през годините, просто вече тя си отиваше. И аз се усетих. Аз към себе си нямах абсолютно никакво желание за живота и така нататък. Това, което ме върна, беше тя. Тук, отстрани на иконата, е нещо, което е моя много голяма лична гордост. Това са нашите лицензии. Сами разбирате, след 20 години употреба, липса на един работен ден и така нататък, че аз с документи, изпълняване на изисквания към държавни администрации, не само, че не можех да се сблъсквам, не можех да се справям, ами изпитвах ужас от това нещо. Аз реално, както и преди съм казвал, не бях забравил да пиша, само защото се разписвах често в районно и в заложна къща. Аз най-вероятно нямаше да знам как да пиша. Тези две лищчета, ламинирани, са резултат от моя и на хората от моя екип къртовска работа, докато ги постигнем да не ги дадат. Без всякакъв тип връзки, без всякакъв тип оговорки, без всякакъв тип каквито и да било законни, незаконни или приятелски неща. Нямах никаква подкрепа от когото и от каквото и да било. Това е моята диплома за висше образование, защото аз нямам висше образование. Нещо, което е оприличи за пръв път материално моя успех в обществото. Моето признание на мен и на екипа ми. След няколко месеца проверка
на съответните органи, от която аз много се притеснях между другото, се оказа, че ние сме преизпълнени всичко. Тогава се разплаках. Просто не можех да повярвам как съм успял да се превърна от човек, който аз бях наистина една истинска зараза и зловредно същество. Склонен съм да се съглася. Да. Следващия момент не е тайна, без никой да се обижда, че сблъска с държавни институции и изпълняването на техните изисквания е изключително трудно, защото те самите по някой път са доста объркани. Създаването на това место беше едно мое обещание, че ако ще го направя, ще го направя по-добре, отколкото аз съм го получил като терапия. И това беше първият признак, че аз съм се справил. Та, това тук е масата, на която обядват. Обядват, закусват, да. Вечерят. Може би най-интересното е, че преди да обядвате или като цяло да се хранят, един човек казва, че е време за обяд или поне така, е това. Тя тин кухня, да? Да. Обикновено всеки си има задължения, които са разпределени. Та, насякъде е правила на кухнята. Правила на къщата отстрани кардинални. Неписани правила. Как да си мием ръцете. Като цяло насякъде има инструкции за абсолютно всичко. Тези рисунки, предполагам, са били рисувани от хората, които... Да, от хора, които са минали от тук или от такива, които все още в момента се ръкуват тук. И също така ми прави впечатление, че има много такива надписи. Аз мога, но не мога сам. Повярвай, винаги има начин, решение. И още правила. Правила за взаимопомощ и споделяне. Жоро, нашата болест е болест, която тя разрушава. Първото нещо, което разрушава е структурата. Колкото повече губиш ти от себе си, колкото повече си разрушаваш качеството на живот, колкото по-малко ти остава, ти толкова по-лесно ще го дадеш за пакетчето. Затова колкото може повече правила и структура. Структура, която да ни даде шанс да изкараме още един ден чисти и трезви. Та, сега ще отидем в, може би, най-важната стая от къщата, нали така? Да, до голяма степен. До голяма. Стаята, в която става магията. Това е, мога да обясниш на хората. Групната. Групната се нарича, защото вътре се провежда груповата терапия, която всички столчета се нареждат в кръг. 90% от структурата, която описваме, ние не сме я измислили, нали, за хората, които нямат представа. Това е взаимствено от структури на терапевтични общности, които са създадени от преди 60-70 години. Колко сесии имат хората тук? Имат 3 терапевтични сесии. На ден? Да, които са предвидени, но когато има така повече импровизация от тяхна страна, повече непослушание. Дори аз лично съм ги вкарвал тук в групата и съм ги държал по 6 часа. Разговори, провокации, разговори. Тоест ти ги провокираш да изкараш нещо от тях, да, така ли? Да, Има едни елементарни такива похвати, че след четвъртия час в едно помещение, нали, психологическите защити падат и така нататък. И при нужда ние отдаваме нашата енергия, защото добре е, идваш, нали, аз до някаква степен съм харизматичен, идваш тук, плащаш си таксите и така нататък, обаче ние носим отговорност за това до каква степен провокираме човека, до каква степен се опитваме да влезнем в главата му, до каква степен се опитваме да го накараме той да разбере, че трябва да си промени живота. Просто идваме тук и си оставаме сърцето и душата. Няма как. Даваме всичко от себе си, буквално. Няма вода, няма ядене, няма както за нас, така и за тях. И всъщност миналата седмица си имал гост тук, който е написал нещо интересно на дъската. Една невероятна личност, Ани Христова, с която аз се запознах чрез общи познати, която доколкото знам вече е добре и е преминала бъбречната трансплантация. Ние направихме едно видео с Ники, Никфит, с Ники Китайца. Благодарение на моята инициатива и най-вече на неговата аудитория, за нула време беше намерен донор. И доколкото знам, тя вече е добре. Аз си доведах тука, тя поговори с тях 40 минути, разказа си историята. 90% от групата се разплака, включително и аз. И я помолих да напише. Днес една жена ми каза по-мъжката. Това е датата, това е нейния подпис. Те сами са решили да не го изтрият, за което аз ги поздравявам. И всъщност, както виждате, ние сме сложили малко осветление и други неща, защото сега ще дойде един от хората тук и ще ни сподели защо е тук и като цяло как е стигнал до тук. 6-ти месец карам тук. Половин година чистота. На колко години си? 22. Защо си тук? Кокаин. И бях тръгнал към една много грешна посока. Захванах се с много неподходящи хора. Загубих контрол над себе си и превърнах се в нещо, което не съм бил никога. Не успях да си преработя емоциите. Най-вече мислите. Почнах да занимавам се с измами. Събирах личните карти на хората. Им теглях кредити на тяхно име. И добре, кога аз започна всичко?
Бях на 21 все още. Миналата година още взето. Миналата година, да. Има си раздяла? Да. С? Бивша приятелка. Защо не го понесе добре? Беше ми първата. Колко време бяхте заедно? 2 години. Преди да започна да употребявам. Също аз съм започнал да употребявам на 15 годишна възраст. Но съм експериментирал и съм пробвал. Бях закачен към марихуаната. На 16 годишна възраст се закачих към нея до 17. Пушех всеки божи ден, колкото се може повече. Общо тогава ми даха само единствено джобни. Всичките отиваха само за трева. Нищо друго не ми беше в главата. Там започна моята употреба, бях изхвърлен на 15 от частното даскало. Това отивам в даскало, което е българско. И бях само момичета в клас. Почнах да пробвам всякакъв вид простоти, бомбони, картони, кокаин, амфети. Общо взето каквото има, изключение на хероин. Добре, какво те е карало да го правиш това? Какво ти минаваше през главата? Как може те, аз не мога. Защо те, какво е любопитство, какво ще ми стане? Или от думите на отсрещните, готино е. И както казах, аз бях наивен и се захванах за това. И ти си ги пробвал тези неща, т.е. пробваш хексубстанция, усещаш ефектите, те трябва да ти допаднат, че ти да продължиш да искаш да го ползваш. Не, само джойнта ми допадна, защото ме караше да бягам. Когато се прибирах, изобщо не слушах майка ми, т.е. не я чувах. Така някакси се изолирах и тя не ми се даваше напрежение. Тези други неща, защо си ги пробвал? Защо си ги взимал? Любопитство. А т.е. тях само си ги пробвал? Само съм ги пробвал, да. Значи, че е абсолютно доказано, че ако човек с здрава психика, без някакви големи дефицити, без някакви големи травми, независимо на каква възраст е, попадне, сблъска го живота по някакъв начин с някакъв тип дрога. В момента, в който употреби, той ще намрази чувството, което усеща, поради простата причина, че той няма да бъде себе си. И никога повече няма да повтори. Докато човек, който има сериозни неща, които не харесва себе си, което означава, че са дефицити, травми, неща, които има да поправи, но явно не съумява да намери как да ги поправи. В момента, в който го докосне някое вещество, става неговото. Това се превръща в лекарство за човека. Здравата психика отхвърля външното, отхвърля външното действие. След много убеждение на братовчет ми, че вече съм абсолютен наркоман от репка, аз отричах, но де-факто аз живеех от тях по едно време, той спеше с жена си, а аз седях в хола и играех FIFA. И сутринта, когато те станат до 7 часа, се оплашват, защото ме виждат мен на PlayStation-а, гледайки ги и ме питат, спал ли си? Аз да. Точно се замислям, да, спал съм, сега станах. И просто взех решение да помогна на себе си. Нямах избор. Пиши ми деня, в който реши да направиш нещо. Бяхме събрали на вилата на баба ми. И след като над 40 грама кокаин изчезнаха за 5 човека за минимално време, денонощно не беше свършило. Вау! На Пламен му звъннах и му казах, господин Нейотински, Йотински, здравейте, на съм малкия. Просто вече бях готов да си помогна, защото не виждах друг шанс за себе, за мен да спра. Съставането, примерно ми е останало нещо, той ще ми останало на нощното шкафче, само съставането, веднага ще вия на банкнота и ще го шмръкна. Състварянето на очите. Първото ми действие беше да шмръкна, ако имах до мен, ако не, да отида и да свърша нещо, че да получа пари, за да си взема. Увеличаването на годините на употребата на кокаин и на други наркотици, примерно там имам най-големи наблюдения, започваш да преминаваш през всеки фази. Наистина, буквално в един момент, когато организма и психика ти почнат да отказват, от първата линия почваш, едни не могат да говорят, други заекват, четвърти директно застава на прозореца и почва да чака да дойде полиция, боб, данс, въпреки че той, нали, човека, дори родителите му нямат интерес към него. Това са така наречените изменения. Готиното, в кавички, е, че повечето хора от невежество, но невежеството не спасява от последствия, както поне голяма част от хората се надявам да знаеме, почва да си го обясняват с «Ох, не знам какво ми става, малко ми дойде в повече». Зад «Ох, не знам какво ми става, малко ми дойде в повече» или «Леле, какво се случва», за тия тъпизми се коренят изменения на цялата мозъчна дейност. Наченки на шизофрения, повечето кокаиново употребяващи от дълги години имат наченки на шизофрения, някои от тях печелят бонуса, като отключват истинска изцяло такава. И още куп гранично личностови, обсесивно-компулсивни разстройства и какво ли още не. Те се крият за съд, ох какво става, преди не беше така, май малко ми дойде в повече. Не, брато, не май малко ти дойде в повече, ти вече започваш да имаш изменения на цялата мозъчна функция, което е доста по-сериозно от ох, май малко, не е в повече. При положение, че си бил закачен за кокаин
имаш ли абстиненция, т.е. имаш ли, гадно ли ти беше? Когато не съм надръсан, да, но когато съм надръсан, пак ми е гадно. То е... И добре, не мога, не мога да ти го опиша за думи какво. Не е човешко, не е начин на живот. Мизерия, ни се къпеш, нито читиш, плюеш у вас. Ужасно. Плюеш си по пола вкъщи. Място, което ми е дадено от родителите ми, аз го опустоших. Врати, мивки, стени, джойстици. Колко години си? На 24. Колко време си тук? Вече 2 месеца и половина. Защо си тук? Развих невъобразима зависимост към един много модерен наркотик – билката. Кое? Билка. В София е билка, Попове хикс, по морето е чай, синтетичен канабис се бъде. Това е ад. Какво точно представлява това? Да кажем, то може да се сложи върху хартия, обзето химикал, който се пръска и си, там се слагат и други добавки, като примерно да кажем, каква беше тази вода, това за ногтите. Да, очистител. Това се и отрова за мишки, такова дет разяжда, ръжда, нали така беше? Да. Слагат се всеки, да, кетамин. Това е някакъв микс между отрови. Ти знаеш, аз не знам как си го измислили да го пушат хората. Всъщност в Америка, всичко се става в Америка. Готин част от света, което си идват само хубави неща, да. Кавички. Аз съм се лекувал с хора, които са страдали от такава зависимост. Интересна истината, той за момента, нали, да не му минава котка път, но се справя много по-добре. А добре, какво точно представлява? Тревиста зелена маса, като канабис. Представи си го само, че вече, да кажем, стрит. Без миризма, без вкус. Дърпа се, свива се на цигари, по същия начин като канабиса. Дърпаш, обаче, предполагам да си гледал в интернет клипчета на хора, които спят с разни цигари, които дърпат два пъти им стая, лошо почва да повръщат, припадат. Нещо подобно е. Общо взето развива много силна зависимост. На това някакъв степен му плаши и вече трябваше да признава пред себе си и пред родителите ми, че съм зависим и ми трябва помощ. А как започна всичко? Абсолютно мен трябва още при тези 12 години, примерно докато бях на 12, съм пошил трева, употребявал съм амфетамини, обаче така да начинам контролирано, в смисъл контролирано. По един-два пъти в седмица не е било някаква потреба драстична. Вече като стигна 16-17 годишна възраст, поради средата, в която се намирах, там неизбежно до някаква степен. Твърлят те като личност, ако не употребяваш. Това кога се случва? Кажем от 15 годишен. Имаш чувство, че всичките са били в една компания, те не се познават допреди да влезе тук. Още взето потребата ме докарва много проблеми навънка. Така да ги наречем, не толкова съдебни, защото взето не съм задържан, обаче всичко останало рухна около мен. Аз съм от нормално семейство. Майка ми, баща ми се погрижиха да имам нормален живот, обаче аз имах много глупи мечти. Беше мечтата ми това да стана още взето неприятен, лош човек, от който хората да берат страх. Както в днешно време да бъдем гангстери, мафиоти, лоши хора. А защо искаш да станеш така? Тренд, така да го наречем. Къде в зафимността ти удари върха? Какво представляваше ежедневието ти тогава? И като цяло, какво представляваш твоя живот? Върха на зависимостта ми беше 4 месеца при влезе тук. Кажем преди 6 месеца. Тогава беше пикът ми, когато реших, че се самоизолирам. Прекарах с няколко килограма от моят любим наркотик. Няколко килограма? Няколко килограма. 3-4. Тоест ти си взел от синтетичната трева, нали да. Така? Затвори се някъде. Да, и реших, че се самоизолирам с идеята да я спра. И стана... И се заключи с няколко килограма от нея. Да. И там вече видях, че не стават нещата. Абсолютно не стават. Какво е чувството от това нещо, което пушиш? При мен не е така, както го описвам. Да ми става лошо или нещо. Тревата, 5 пъти, 10 пъти по-силно чувство за половин час. А той си ефектът е кратък, не е... Супер кратък не е нещо. Примерно да кажем продължително, като метамфетамините, да пушиш там или камери, или да ги друсаш и да си свърхактивен 10 часа. Примерно. Няма нищо такова. Просто развива много болезнена зависимост. Чувал съм хора, които са на хиолин, като разбера, че го пуша това нещо ми казват и нали, добре ли си, в смисъл. С това аз се оправам, нали, тази на точка, това ме кара да спра хероина, ти го пушиш, защото ти хара язвика. Нали. Аз съм чувал за хора, които са спирали един наркотик, защото се закачат към билка. Да, в смисъл толкова highly addictive, толкова силно развиващо зависимост, е, че можеш, а то всеки наркотик развива силна зависимост. В смисъл да, има разлика в интензитета, но този е един от тези, които бие почти всичко. Толкова е силно, че карате да забравиш една зависимост, за да развиеш, развивайки към него за много бързо време. Тоест представете си, ако нямате никаква, колко бързо ще погълне живота ви. Колко години си? На 22. От колко време си тук? Имах един престой и сега това ми е втория. Прекратих първия си престой, защото ме беше страх да се открия какъв съм. Страх да не ми се подиграват, не исках да се разкрием всъщност какъв съм, що съм. И слагах доста големи маски. А ти какъв си?
какъв си бил? Доста манипулативен, лицемерен, наркоман с две думи. Кога започна всичко? Първата употреба беше 2018 година. Тогава си бил на колко години? На 17 все още. И какво беше? Кокаин. Директно на кокаин? Кокаина го почнах, за да се харесвам на хората, с които излизам. За да търся тяхното одобрение. И се закачих също така и към балоните с райски газ. Е, много интересен участник. Тук имаме вече зависим. О, вау! Да. Това е искам само да вметна, че кокаина е най-лесно пристрастяващото се нещо. Аз съм по-пристрастен към балоните с райски газ. Така го кажа, които хората си мислят, че няма да се закачат и нещо от този сорта, аз събуждах с мисълта, само за да си взема балони, за да усетя въздействие. По 8-9 флакона сам. Това колко балона са? Един малък флакон ти е около 80 балона. Голямия флакон ти е 120 балона. Аз предимно взимах, защото въздействието спираше ми действие и аз употребях, си взимах предимно между 7 и 8 големи флакона по 120 балона, където са. Това за какъв период време? Почва се от сутринта до към вечерта и вечерта като му отпусна и спам в абстиненция, че нямам, почвам да се треса целия, нали? За кокаина не чак толкова, но за балоните беше нещо страшно. Търся откъде ли не пари я взема, звъна на хората, които ми носят да ми карат още и още. Общо взето също така, като отидах на дискотека, най-често взимах си около 2-3 грама кокаин с мене. Преди това се почвам от нас, взимам си 2-3 флакона, колко да подгрея, защото те вече не ме хващат, нали? Отивам в дискотеката и балонджиката, като ме види на вратата, веднага идва при мен, защото ме познават. Аз им плащах найма, така да се нарече. Човек е с диабет? Аз съм тотално шокиран. Имам диабет първа степен и инсулин. Тоест искаш да кажеш, че от употребата на балони на кокаин ти стана диабетик? Не, диабета ми се разви с течение от една катастрофа, която бях. Зависим така от 2022 година, началото. Когато пак се върнах тогава да работя в една дискотека, от което аз също така и работех и на още едно място, в един кол център. Почнах в кол центъра и си казвам, нали, защото аз употребявам, тогава имах доста добър доход. И си казвам, парите ми стигат, живеех и сам, имах и приятелка, нали. Те е познати така и така, дай ела да работиш. Почвам да работя и оттам се почва една много тежка злоупотреба с себе си. На вечер хората там, които бяхме, друсахме по 7-8 грама, целият персонал. А колко човека персоналите били? Еми, да кажем 20 човека. От тези 20 човека само един да не употребява. И общо взето аз тогава почнах с мисълта, нали, употребявам, за да мога да издържам, да изкарам пари един затворен кръговрат. Накрая се каза така, че аз без това вещество не мога да живея. Повечето, които са неговия кръговрат на живот, който е бил отвънка, си въобразяват, че те използват, за да работят. Казвам те, защото аз в моята употреба не съм работил. Те работят, за да употребяват. Да, да, аз точно това ще да кажа. Ти казваш, че си работил в доста такива заведения, така нататък. Добре, какъв процент от персонала там е на нещо? Наблюдавайте. Наблюдавайте там, където работят за по 3-4 лева на час и колко си им надесите, аз не знам. Вижте какво става. Има постоянно неадекватни хора. Те не са само от умора. Защото ако беше само от умора, те нямаше да могат да издържат. И от други неща са. На колко години си? На 22, скоро на 23. И от колко време си тук? От 7 месеца и половина. Тоест вече си към приключване на престоя ти тук? Да. Защо реши да дойдеш? Бях изпаднал в много лоша ситуация, имах психически проблеми. Трябваше някакси да се отдалеча от тази среда. Понеже не вярвах, че мога да се справя сам, нашите ме свързаха с Пламен и аз приех да се кача. Той беше в много тежко състояние. Майка му ми се обади. Видяхме се на една бензиностанция. Тя, може би така, защото беше много притеснена и не ми представи истинското му състояние. Той си беше с психоза. Отключена психоза, истинска. Заради какво се е случило? Потребата? Той ще каже какво потреба. Първо почнах с марихуана на 17. Понеже бях с един приятел, с който искахме да правим рап. Впоследствие обаче почнахме да мешаме марихуана и бира и алкохол. След това кръгът ми от приятели се увеличи. Стигнахме до по-тежки наркотици и амфетамини. Нататък съм пробвал LSD, пико, кокаин, екстази, крек също. Вследствие от всичко това съм стигнал до тук. Всеки ден си употребявал нещо, така ли? Да, всеки ден. Тоест от 17 годишна възраст, допреди да влезнеш тук, абсолютно всеки ден ти си бил под влиянието на нещо. И ми имал само един месец чистота, в който не съм употребявал нищо, но през останалото време, да, всеки ден. А ти имал ли си трудно детство? Да, отрасъл съм без баща, рядко съм го виждал.
Майка ми е била в постоянна работа, за да ни издържа. Съм бил сам през повечето време. Проблеми в училище, бил съм се доста често. Съм оставал сам затворен в мислите си и съм стигал до суицидни мисли и други такива глупости. То какво точно представлява психозата като цяло, какво му е било държанието? Ми раждаше маймуни. Нещата, заради които го бяха изгонили, защото беше паднал на пода и се беше престорил с някакви викове и крясъци, че ражда, вадейки си една маймуна от блузата и след това не искал да даде, защото това е неговото бебе. Малка плюшена играчка. Истинска психоза. Как върви? Ами, добре, вече не съм в старото си състояние. Опитвам се да си опозатворя деня, възможно най-пълноценно. Мисля, че съм и подготвен за живота навън или поне за един чист и трезвен живот, далеч от субстанции. Има и още неща, върху които трябва да работя върху себе си, но поне наскоро разбрах, че прогресът, който съм направил, е значителен и трябва едва ли не да се гордея с него, което ми дава допълнителна сила и мотивация. Това беше и последния участник в днескашното видео. Ако искате да гледате пълните интервюта, които честно ви казвам, аз не съм очаквал, че днес ще чуете неща от тия хора. Може да отидете на канал на Пламен, той ще е в описанието долу, както всичко свързано с I Am Way. Ако мога да призова, нали, хората, ако имате човек, който е зависим или ако цяло подозирате, че може да има някакви проблеми. Може би Пламен да каже как трябва да се подходи към такъв тип човек. Ми първоначално сигурно с разбиране. Скандалите и обвиненията определено не вършат работа. След което опитайте се да намерите адекватна информация. Независимо, не става просто само за мен. Опитайте се да намерите адекватна информация как се помага и как се действа в такива ситуации. Стига с импровизацията. Импровизацията, която сте правили и ако продължавате да я правите същата, ще ви доведе до едни и същи резултати. За пореден път и ще продължавам да повтарям абревиатурата на Айнщайн за шизофрения е да правиш едно и също нещо, да очакваш различен резултат. Потърсете някой, който знае как се занимава с това нещо и се уверете, че този човек наистина е адекватен и че наистина знае как се борави с този тип заболяване, зависимостта е заболяване, а вие близките имате друго нещо, което се нарича съзависимост. Можете да откриете достатъчно в интернет за нея. Та слагаме край на видеото тук. Надявам се ви е било интересно и до следващия път. Чао!